Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме Rocket League. От доста време не съм качал на тази игра, но реших да направя нов сезон. Да видим докъде ще стигнем. Difficulty Pro. Това ще го направим възможно най-дълго, именно 36 weeks. Playoff Teams, ами да, нека бъда чест. Сега да си изберем лого, ами... Офак, чакайте малко, teammates. Ау, Sundown, не. А, текст, той като мен, хекс, само че текст, така. И, Джестър, количката от GTA. Ха-ха, добре. Логото ми ще бъде... Ами, ще бъдем, не. Момент. Ей, такива ще бъдем. Continue. Rebels, окей. Надявам се да си седим на първото място, както сме сега, след първите два мача, така че пичове, да започнем играме срещу гардианите. Week 1! Мале, те картите ли са сменяли? Нямам идея. Мале, отдавна не съм играл тази игра. Ох, камерата. Ел. Добре. Чай бе, ние играме срещу други, срещу някакви монаси. Уш. Започваме много лошо. Първият гол попадна в нашата врата. Надявам се някой от тях да седи отзад, пък аз не знам колко ще бележа. Но ще се старая. А-оу. Стана два. Най-лошото начало ever. Не знам, за 20 секунди два гола. Това какво значи, на 10 секунди по гол ли? Леле мале. Така ако вървят нещата, ще губим. Но! Хо-хо-хо! Не съм забрал да ги бележа тия. Точно за 2 секунди връщам един гол. А сега да им дали ще върнем още един. Така. Вземе бусче. Не бе, какво правиш? Ей! Бях забрал колко са малумни ботовете. Рексчо! Ох, прескочи го. Фак. Назад. Ей, край, той ня вкара. Джестере! Евала, брат! Евала, ти стисна гумата. Затова, че я изкара. Чисти! Нашия взе буста. Аз я таковам. Центриране! Оу, деям! Имаме да връщаме голче. А пък, трябва да спечелим, така че... Трябва да се поставя малко повече, не виждам. Искам да взема буста, преди някой да ми го взел. Къде е токата? А така. Уху! Мале. Напред. А така. Сега я извади. Извади я. Евала. Опа! Леда точно пред очите ми. Мале, убихте Рекси. Е, брат, защо бе? Тъкно я вкарвах. Мале. Топ пич направо ми. Ужас. Прекрати ми кариерата преди да съм я започнал. Ха-ха. Ева си пича. Трябваше да пусна буста малко по-отрано. Ядем сега, какво ще направи? Опа. Тук е таковам топката! Ох, султане! Какъв си ти, бе? До сега не съм срещал султанчо. А, дем! Не! Кво стана? Вкараха ни трети гол и то ни експлодира двама? Или гол? What the fuck? Дем! Ей, тука манджа сме родия. Не! Край! Текс! Кво правиш? Когато играем на про, направо ще ни мажат, защото... Защо другите играят толкова добре, а нашите играят толкова ретардясало? А? Е, това се питам. Защо техните ботове са професионалисти, а моите са ретарди? Това кой го определя? О, ще ти открадна гола! Стой, той няма да влезе, нали? Да, той няма да... Автогол! Хе-хе! Добре, само че лимито на Джестър, чу? Окей. Два гола трябва да върнем за 2 минути и 20 секунди! Ще успеем ли? О, фърстъч. О, е. Две точки бонус. Сега ще ги нацентря тия голчета. О.
О, дуп. Ей, дем. Непрофесионална работа, какво да кажа. Брат, брат, айде, влез. И дем, не влезе. Не бе, спри да ме буташ, какво съм ти направил? Защо слошо бе? Такси! Тук като такси. Окей. Сета. Ау, стой са. Не, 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 да не минавам над... А, добре, над вратата мина. Окей, така става. Баси прото. Така да не си хаби от буста, да не си хаби от буста. Топката ще се търкуне. Някой, ако може да я центрира. Точно така! Точно така! И сега той ми откана. Fuck you. То стана голмайстор на нашия отбор. Трябва да съм. О, то Рексито не е вкарал от другия отбор. Защо така бе, Рекси? А, айде сега! О! О, фак! А, ето го! Текшто също се записва сред голмайсторите и резултатът е 4 на 4! Мале баскетболен резултат. Holy fuck, окей. Okay. Их, закъснях съвсем мъничко. Няма те грижи! Не, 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 не! Дибелия султан отбеляза. Лошо! Минута и 45 остават! Оу! Паси се отплесна топката, защо? Не! Ние сме пътници! Ние сме пътници! Няма как да вкараме... Не също си има как да вкараме два гола, защото те вкараха и ние как да вкараме, ама... Проблем е, че ние не го правим! Не, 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 не! Стига бе, това вече е прекалено! Ретардясала работа! Абе, някой от вас падал ли е толкова брутално? Паси! Това не би блейско, бей! Спри бе, кане, къв си! Но то аз не мога да правя играта сам! Аз вярвам, че старая се, ама тия другите пичове нещо... Така, ей сега кой ще следи там да я допълни, айде! Оф, браво, допълня много яко към нашата врата почти. Гледай сега, гледай, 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 топката попада в... Не, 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 няма да попаде във вратата, окей. Но гледай, и няма кой да изчисти. Ох, мале! Креда. Е, не, няма как, 3 гола за 30 секунди, няма как да отбележим. Оф, пак попуснах. А така, центрирай. Ето влезе сама. Това Честър вкара. По-скоро това са автоголи, които се пишат на негово име. Вау. И сега ако вкарам, сега ако вкарам, просто мен ще ме е яд, ако загубим. Добре, няма да ме е яд. Не базикам се, ще ме е яд, ама. Е, времето ми изтече. Край. Край. Потъваме. Пичове, потъваме. GG. Дувц. Почваме много добре с загуба. 7 гола, мале, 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 мале. Направо ли разказаха играта. Отвориха ми се нови такива. Окей. Еми сега ще бъдем на кое? Може би последно място. О, не, ама съм на седмо. Хе-хе-хе-хе. Добре. Това матч, пичове, обещавам от мен да мине, ще спечелим. Няма да дам победата. Играем срещу роувърите, роувърчета. Така, мили мои. Няма да стане работата тук. На този стадион няма как. Парня беше много миризив то заради стадиона. То като го видим и на нас се отиграва. Ето бе! Лере! Как успях да пропусна от тука? Бас! Някой да направи смяна. Не ставам. Психически рукнах. Изпуснах от гол линията. What the fuck? Просто това е за убийство. Това е за убийство моето. Как успях да изпусна оттам, просто умне ми го побира. Прибира. Какво прибира, не бе? Армстронг. Давай, брат. Не! Ма не може да ми оставите. Опа, пропуснах. Джестърче, давай ти си, брат. Е, ти пак няма цели. Той къде тръгна? Къде тръгна, бе, брат? Няма, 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 няма! Уу, добре, на косъм беше. Стой, буста ми! Мой си, а така. Ааа! Мислях, че ще пипнеш, бе! А, добре, пипна е хубаво. Ха-ха! Автогол! Текстчо! Еми, който той, а? Семия тая, важното е да спечелим.
Една минута мина и така без гол. Баси сухата минута. Ух, като мишка се изплъзна пак тос. Ле-ле-ле-ле. Разкарайте топката от тука. Не бе, ей! Мале, как го бутна тоя? Пшш. Айде, взривиха го или какво? Не, изчисти уж. Уж изчисти. Пази се, пази се, пази се! Пази се, бе! Браво, Текшчо! Той вкара два гола! Аз не мога да го мръдна, той е много дебел! Давах и буст и пак не може! Бас, това е... Трябва да има категории тука по килограми. Бум! Нарочно скочих, за да няма бие на някъде. А да отиде така на страни, за да може поне... Да не към нашата врата! Нека ми дойде! О, идва! Идва тя! Ама нека мен! Чай брат, аз ще спра! Опа! Сега бясто в атака! Бясто в атака! Прескача да трима! Прескача да трима! О, града! Фак! Мразих и тия същества, бе! То не са същества, да е на света. Така... О, фак! Не! Не, топката не мога да спасим. Не можехме. Беше твърде висока. Аз като съм гледал някои хора какви гол е вкарат, просто ми става лошо. Охо, охо. Ааа, този път те спипах. Не, буста ми! Добре, не го взеха, ама то пък. И аз няма как да го взема, че е много далеч. Ето, тук ще взема. Къде си? О, взехте. Така. Цък, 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 цък. Дай, да. Давай, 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 центрирай! Никой да не пипа, никой да не пипа, никой да не пипа! Фак, пропустих я! Ама топката ще влезе ли? О, да, с малко измама така, от моя страна. Ужас. Охо. Е, сега трябва да го вкарам това. Това трябва да го вкарам. О, фак, няма къде да го вкарам обаче. Мислях си, че съм като преди. То там е малко до късмет, трябва да се прецени. Хлъзгам я. Опа, не към нашата врата, бе. Не към нашата врата, трябваше да я хлъзна само. Как се засили, бе? А така, бут, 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 бут. И... Много лети. Ще успе ли? Не, няма как. Оцелих я! Е, ама и то пич демеше, давай, дже! Е, как се размина? Пази се, пази се, пази се. Така. Минава през половината терен. Бум! О, фак! Аз имам толкова удари, не мога да вкарам. Паси. Засушихме тука. Колко е? Чай, аз какво гледам там, то резултата не е там. Напред! Напред! О, минах го! Не, брат, не ми я пипай! Айде, гол! Айде, няма как да спасиш! О, брат, за много важен гол! Тука направо ги туширахме! 4 на 1! Файт ап! Нещо мина пред мен, не знам и аз какво беше. Една минута остава. Yes! Еми, за една минута няма как просто. Това не е мандра. Са преди, че ни натрескаха головете, беше, защото не съм играл много време тази игра. Така, наляво, надясно. Е, трябваше да я напипаш по-добре, брат. Беше ти перфектна. Буст, буст. Той ще оцели, той ще оцели. Аз обаче... Е, не бе! Мале, как тъпо я пипна, сега отиде към нашата врата. Е, ще я прескочи. Няма как да я пипне оттам. Абе, те вместо да си помагат, те си пречат други отбор. Ама е... За жалост, понякога други отбор играе като бот, пък понякога като професионалист. Не знам. Айде! Той го даже бомбандирах. Е, не успяхме да вкараме още един гол, но все пак 4 на 1 е доста добра победа, пичове. И бум! Еми свърши сега, само ще тупне и ще свърши. Те пък не дават да тупне. Айде! Победа! Да видим сега какво ще получа за награда. Бидалка може би. 59 карс бъмп, вау. 3 удара имам, баси. Пак получих някакви гуми. И... Вземаме 5-то място в класацията. Гардианите и монархите. Тия, сета, са
с две победи право на тях, но ще ги задминем. Еми, пичове, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви харесва това, че съм завърнал тази игра. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Бори, че гледахте и бай-бай!